И здравейте хора, аз съм Цеков и в днешното видео ще отваряме кутия Match Attax карти сезон 24-25 година и нека да видим какво ще ми се падне. Като отворим всички карти, пишете в коментарите коя ви е била любима и коя искате най-много да ви се падне. Така, нека да го отваряме. Така, той малко готово. Добре, започваме с първия пакет. Добре. Така. Изваждаме. Опа. Добре, така. Алистея Джонсън от Celtics. Така. Адам Хлозек от Байер Леверкузен, които станаха предишната година шампиони с доста точки пред Байер Мюнхен. Пред втория, не помня дали беше Байер Мюнхен. Май да. И Лукаш Шкорупски, вратар на Болония. Според мен е много добър. Да не знам. Следващия пак е вратар и е вратаря на Аталанта Марко Карнесчени. Карнесечи. Добре, обърках се. Пишете също така в коментарите дали сте фенове на Аталанта. Аз не. Аз съм фен на Ювентус. Следващия е от Порто Джоао Марио. Следващия е от Red Bull Leipzig Елджив Елмас. След това Пере Емил Хойберг. О, мале каква карта. Мале каква карта. Мале каква карта. Vintage Vibes Тиери Енри от Арсенал. Ако сте гледали по-предишното видео, в него ми се падна Рикардо Карвалио също. И той беше също Vintage Vibes. Следващия е Едуардо Камавинга. Мале каква карта. Едуардо Камавинга 2023-2024 уинер, Шампионска лига, Limited Edition карта. Не знам дали Limited Edition я. Май Limited Edition? Да, май. Да, Limited Edition. Така. Опа, не, защо ви слагам тук? Обърках се. И следващата е емблемата на ПСВ. Майко, каква карта. Не, визите ще много по-слабо от тия Лианри. Не. Само погледнете и това и се сетете колко е добра карта. Погледнете отзад. Това е Денис Беркамп. Някаква специална карта. Вижте му само статовете. Вижте, тя е някаква метална, тя не се... Вижте, тя е метална някаква. Не метална, но някаква, къде не се така лесно такова. И не съм сигурен дали не е магнитна. Тук има ли нещо магнит? Не е магнитна. Така си помислих, че е магнитна. И това беше първия пакет. Майко, това беше много хубав пакет. Добре, нека да продължаваме с следващия пакет. Добре. Хоп. Айде,
Опа. Добре. Така. Куинтън Тимбър от Фейенорд. Карим Конате от Залцбург. Алехандро Гарначо. Джошуа Кимих. Грегор Кобел. Феран Торес. Джакоб Кивиор, който, между другото, според мен трябва да получава повече шанс за игра, защото той седи с камейка на хора. Добре, с едно ще взема. Така, следващия Трофи Тръм, Джавиер Занети. Майко, каква карта. Ето, вече съм сигурен, че е Limited Edition. Войсес Кайседо. Майко, Мойсес Кайседо. Man of the Match карта. И Карим Конате. Той вече ми се беше паднал в първия пакет. И там пак някаква специална карта от Залцбург. Бруно Фернандеш. Джо Стоунс. И това беше втория пакет. Нека продължаваме. Добре. Добре. Айко, там се хвали. Опа, малко видео. Добре. Нонима Дуакел от Челси. Тимоти Уейл от Ювентус. Хари Кейн от Байерн Мюнхен. Рубен Лостовчик от Милан. Муса Диаби от Астън Вила. Виктор Роке от Барселона. Тази карта е явно направена от по-стара, защото Виктор Роке в момента в Бетис. Не познавам, но пак трябва да има карта с Бетис, според мен. Те в Барселона не го пускаха, за това го продадоха, според мен. И по-добре, че той е много добър. Ли Кангин от ПСЖ. Габриел Мартинели от Арсенал. Едер Милитао Limited Edition 2023-2024 Winner Champions League, както беше същата карта на Едуардо Камавинга. Педро Гонсалвеш Man of the Match Signature Style. Много добра карта. Майко. Каква карта ми се падна. Алехандро Грималдо. 100 дефенс, 81 атак. 100 клуб. Карта. Рафаел Толой. И това беше този пакет. Само да взема Якоб Кивиор, защото падна. Добре. Следващия пакет. Той е Limited Edition пакета.
Това беше, съм сигурен, че е Limited Edition. Kenaniel Dъс! Limited Edition! Мали следващата карта. Exclusive Edition Celebration Style Ямал Мусиала. И следващата карта. Оскар Голх Limited Edition от Залцбург. И хора, ако ви е харесало това видео, се абонирайте за канала и оставете по един лайк с камбанката. И това беше от мен за днес. Чао! И не забравяйте да пишете в коментарите коя ви беше любимата карта. На мен ми беше Kenaniel Dъс. И чао, хора!